Боби. А? Снимам го. Не знам. Ела при мене. Феникса си умее, хелп ми. Ти играй със случ, който има голям банан. Не, Лиончо. Не, бягай. Ако не, бягай. Аз съм слаб. Да, сега от 4-5 месеца. Дори няма 4-5 месеца. 2-3. Просто малко деградирах играта само. Боби, деднахме. Трето. Аз не играя с Феникс. Кой да играя? Казвай. Санди. Санди. Или Санди, или това. Знаеш, ще играя, чакай, измисля някой. Колко е ценя куба. Много зле. Не. Аз мисля да я със сели. Аз нямам някой на 11 янка. Той е чист така спокойно, Боби. Само не разбирам защо съм минус 8927 джема. Буквално. Ами аз съм минус 8927. Ами не се шегувам, наистина. После си виж на клипа. Да. Купи си. Ти имаш скин на Едгалчо, който в момента е в шопа и 169 джема. Намален на 69 от 79. Аз не искам пак. Не искам. Ама аз съм бронз 2. Чакай своя бот ги един се падат ботове. Мелоди. Да, ми е на втори ранг. Simple Dimple. О, човек, аз не знам с кой ги да игра, аз нямам. Айде, взеха колт ми е най-силния боля. Няма слагам кой, я да приятел тук. Кой? Ти как се казваш? Алексчо? Алексчо. Човек, като се пуснеш на шоу, ти пише на който да е мап. Те имат склад бъстър шели. Хората, които не играят в Brawl Stars, може би. Не мъжка, ако може. Едгалчо, така.
Едгалджи, мислех, че ще ма спашиш. Споко. Само чувай. Нямам никаква идея. После ще я разберем. Не ми кажи, че те убиха, докато беше пуснал Hypercharger, нали? 21 на 11. Супер Rare в Startup. Много яко, Боби. Доволен съм. Ай, надолу. Не ми сега е това тъпа нещо. Слагам си Феникс. Защо нямам Леон? Боби, кой ти е любимия герой? Да. Ами най-любимия. Бруса и Драго. Нищо, че той ще излиза скоро. И не е излязал още. Кой? Кит не е силна. Кит е силна, ако си 1 в 1. Защото ако не си, например, ако си 2 в 1 и ако е Бул и скочиш на Бул и Шели е с пала или без пала, ако му скочиш, ти не може да биеш Шелито и Шелито може да убие много бързо. И заради това. Бой, нямах такова. Къде ще го пуснем да се зарежда телефона ми? Чек не е отворен. Аз много искам Ханк с мутация. Ханк с мутация е много добро. И аз го нямам. Той от 169 джема е намален на 120. Не, чакай. Не ми я е купил. Купи си Фанк. Тя Фанк митик ли? Да, Фанк е митик 349. Еми такъв. Боби... Той як ли бил? Боби, имаш ли скинове на Бойлкасиум 2? Оф, айде гейм това. Айде гейм. Аз ще гледам с Бавли или Поко? Добре, не ти си Поко. Не. Абе, ти какъв убит герои също? С кой камайко? С който ми беше първия макснат герой? Този манят система цяло годила. Аз ще имам следа. Не искам хора следа. Боян ела. Не знам как хитнах. Не идва и не ми трябваш, аз няма влизам. Предпочитам да не влизам. Биби. Ладно, бачи. Не бе. Чил. Не бе, няма никой. Боян, да отидеш да го вземеш. Джемчето. Феникс Крол. Боян много зле спусна пауъра, казвам ти. О, но. Да, Боби, заради тебе. Нещо какво си. Аз не.
А? 10. Боби, 10 минути. Да. Окей. Това е последния. Да. И после да ям нещо друго. Не бе, що тази видео, Боби. Тъпото е, че то мап не е смутачи. Не беше яко да влезеш вътре. Ай, умре! То с най-накрая умре, ба. Кой е? То слабак ли е? Леончо, той не е слаб. Биби, Камили. Ами да убием Биби, която мен ще уби. Не, Леончо. Леончо, стой там. На команчо ще скокне. Аз ще му скокна бавно защо. Как ще му скокна? Дариус. Не бягай, бе. Айде, дец. Трето място. Една. Аз съм плюс една. Окей, Боби, чао. Чао.